Здравейте, хора! И днес играем с... Още веднъж играем с приятеля. Здравейте! Отново Rivals. И... Така ще започваме ли? Пускай. Пуснах. Така. Ти някакви квестове имаш ли? Какво? Ти някакви квестове имаш ли? Не, аз съм си ги спомнил. Арена. Да, арена. Само арена. О, не. Ужас. Аз игра с моя професионален сигурно лук. Те веднага се издадат по майче. 50. 100. Добре. Браво. Първи асист на едно. Браво. Майка, според теб добре ли започваме? RPG Spammers. Те са най-добрите с снайпер. Не лъжа. Добре. Пеням си улта. Така, RPG фларка. Резачка. Бърка го пак. Но все едно. Ще се мре. Ще се живее. Ще мре. Ще се живее. Ще се мре. Ще се живее. Не. 50. Айде едно. Едно. Браво. Другия на едно. Браво. По-малък левел си, ама си по-добър от мен. Баш по-добър, не съм сигурен. Стоп. Дет. Айде. Те къде бяха? По-големи спамери. Стреляй сега. Не сега. Добре. Нищо. Няма нищо, поне че ги водим една точка, в което пак няма да бъде нищо, защото ще ги размажем си. Дано. Нали? 50. 50. Нищо не набих. Дайте, опитна го. Я. Къде е другия спамер да се нарече? Тук. Стоп. Айде, Къде беше? Е, тук. Ще кажа къде. Ето тук беше.
набил, но седна. Последен дрон. Или не? Да, може да се нарече леко. О, как не ви харесвам! Уй. 50. Вече това може да бъде или последен, или победа. Или загуба. Ти как мислиш? 50. Айде. 50. На 50. Браво е! Размазахме ги. Ох. Добре. Първата игра ни беше много добра. Какво написа? GG. Едно. Sada много да е арена. Да, но... Арена, плиз. Само арена. Няма да е арена. Май. Арена. Айде. Yes. Добре. Random RPG. Random Small граната. Small граната, знаеш ли сега ще я размажа? Гледаш? 50. 50. Дет. Къде е друг? Тук е. 50. Браво. Дет. Ние сигурно сме най-добрите в този рунд. Так, 50. Айде, дет. А при мен? При мен? Идвам. Как се хилна? Добре. На 50 са го оставили, което не е хубаво. Тук аз просто си се разхождах. Ако така се играе Rivals. Браво. Аз ще ида горе. 50. Айде. Значи трябва да ги притискаме със сигурност. Не е задължително. А вие се едно не сте, бе. Да. Така. GG, бро. Спамер. Да. Една и вие не сте. Нали? Единия лесна. Айде, дет. Имаш със сигурност тя класист. Искаш ли сега да го убиеме не с RPG-та или само с тях да играем? Аре, сега съм с брадвата. Добре. Не знам как му би. Добре. Тук Но
Просто ще ги бия. Просто да го бием с RPG-та, да го убием набързо. Да. И той е лесно. Ако не искаш да го бием с RPG-та е лесно. Да, пак плей. Майки. Да. И колко ключи имаш? 27. Аз 29. И мисля... Аз ще си събирам за Аз мисля да си купа другата ножка. кола. Кое? Другата ножка. Да ме нека найдва друго. Да. Охо, тук сме мъртви. Може да се каже или пък не. Не, ама да. Имам нож. Аз съм с нож. Все пак са от телефон. Това не значи много добра. А им виж левела. Ако на пичо му напих, Да, бе. 50. Абе, Не! добри са. Искаш ли да ги кемпим? Не мисля. Аз ще сложа, ще пусна едно такова и едно такова тук. Гледаш ли? 50. Как? Да, бе, Сега да. и аз си взимам шоткън. Взимам си и аз шоткън. Какво си мислиш? Шоткън? От компютър е по-трудно. Нямаш аутошот. Ако напича, как те му набих? 102! Айде, дете. Бота го убих. Добре, значи... Поне направихме една точка. Шест. Някакво напича изведнъж 102. Аз не мога да стрелна. Майки, Да. ще играя с най-добрия си лук. RPG, Largon, Knife и всякакви други шовети. Така му набия 50. Гледаш? Мира. 5. 100. Айде, обиквам го. Браво. Значи трябва само да я пускам в Largon. Явно. А то в Лайергъна колко патрона има? Че го нямам. 50. Кога пък убие един? Така, гледаш ли с Largon? Браво! Уби джък, захур. Йоп. Уби работа. Нищо. Не! И двамата ме притиска. Значи ние трябва да притиска. Аз ще тръгна отляво. Значи хубаво ги притискаме ние, но не чак толкова хубаво, ако се мисли. Не, Мъртви. не казай. Ще умря! Не! Нищо. Карай. Скип. Скип. Аз викам това да е последната за клипа. Да. Нямаме нещо от паса. Късно.
Дано да се вижда поне на камерата, добре. Дано. Да е арена. 9,41 левел. Те правят точно 59, а ние кой? Ние правим общо 106. Не, колко не ми харесва. То 9 лева много добре игра. Гледаш ли? Сега ще умре. Асист. Купич, много бягаш. Аз съм на едно. И аз. Убих го. Добре, браво. Трябваше да му влезем с нож. Същото е. Убих. Приятел, На двамата 50-ки. Единият е деднат. Аз съм на едно. Я ще опитай да го привлечеш към фларга. Да ги привличаме. Аз попускам фларга. Ти колко кил имаш? 3. Нямам. Нищо, набих на единия е на 50. Той 41 левел е на плюнка. Браво. Добре, че имам 31 ключ. Нали викаш, че нямаш квестове, бе? Аре, почекайте веднъж. Да сигурно е само заради кила. То? Плюнка. Девети? Плюнка? Девети? Плюнка. На плюнка е той. Този? На 90, на 50 е. Някой ни викаме плюнка. Ама 9-тият левел е от компютър. Аз не мога да разбера защо толкова трябва хард. 50 във въздух. 50. Ако той иска, ще получи една изненада. Няма никакви изненади. Но бягаш. Браво, машина. Добре. Аре, чао, хора. Чао. Хора. И харесвайте, абонирайте се и бай!